Знаете ли, че американското икономическо списание Forbes всяка година прави класация на най-богатите измислени герои? В последното издание за 2010 година първото място заема 340 годишният вампир Карлайл Кълън от Здрач с въображаемо богатство от 34 милиарда долара, спечелени от инвестиции в злато, петрол, металургия и от акции в стоковата борса. Друг популярен герой от детска книга, който присъства в тази класация, е Круела де Вил от 101 далматинци. Модната икона от Лондон наследява малко над 1 милиард долара, с които днес може да си купи всяко кожено палто, което пожелае, както и да стане собственик на колкото си иска развъдници на любимите и черно-бели кучета.